А сега да добавя малко блясък. Мъничко блясък и съм готова за червения килим. Скейтбордът ми ще е трепач. Не! Няма блясък! Трябва да има грешка. Не може блясъкът да е свършил. О, няма грешка. Малибу свърши блясъкът. Обръщаме се към един виден блясъколог за коментар. Призовавам феновете си да запазят спокойствие в кризата. Сигурна съм, че ще бъдем бляскави и блестящи съвсем скоро. Еха, Барби, дори дефицитът на блясък не те сломява. Винаги е по-добре да сме оптимисти. О, кого заблуждавам? Направо съм съкрушена. Трябва ми блясък. Дойдох веднага, щом чух. И нося спасителния комплект. Кърпички, успокоителни кексчета и мъжко рамо за утеха. Това е като кризата с гела за косата преди години. Беше трагедия. Няма страшно, заемам се. Успях! Създадох изкуствен блясък в лабораторията. О, Кен, тревогите ни приключиха. Нарекох го блясък. Дай да пробвам. Блестяща ли съм или какво? Ръцете ми залепнаха. Май съм сложил твърде много лепило. Изобретението ти издъхна. Не се тревожете, ще ви намеря блясък. Щом Кен се заеме, става за нула време. Това е, Тафи. Последният останал безценен истински блясък. На души къде има още? Тафи! Имаше плодов вкус с нюанс на телешко и плътен бляскав финал. На кого му трябва блясък, като имаме кристали? Не става. Няма заместител на блясъка. Роклята на Доли дали ще е хубава с блясък? Или да й залепя звездички? Челси, ти имаш блясък? Кризата с блясъка достигна епични размери. Из цялата страна избухват размирици. Откъде взе този блясък, Челси? Изглеждате странно. Добре ли сте? Челси, дай ни безценното. В следващия епизод на Barbie Life in the Dream House.